Здравейте, България! Вие сте с Баби Веци. Ето Баби Веци! Здрасти, Баби Веци! Как си днес? Баби Веци! Ей, Баби Веци! Чакай да видим, да пустим Вецито. Ето тук, Баби Веци. Ето го Вецето. Ето е Баби Веци! Ето е Баби Веци! Ето го и Вецето! Ето го Вецето! Той е много хубаво! Много е хубаво Вецето! И Баби Веци има 3 Нобелови награди за ВЦ. 3 Нобелови награди. Много. Има Баба Веци има световен рекорд за най-дълго лайно в човешката история, получен от Гинес вчера. Баби Веци е много доволна. Най-дълго лайно, 52 см лайно. Браво на нашата Баби Веци. Браво! Бъдете горди с нашата Баби Веци. Ето Баби Веци до Веци. Грижи се до Вецето. И сега да се разделим с нашата обичана Баба Веци!